Здравейте отново. Продължаваме отново с поглед към политическата ситуация у нас. На фона на разцеплението в БСП и ДПС, коалицията Продължаваме промяната Демократична България избегна подобен сценарий, след като снощи от Да България решиха да останат част от нея. Изгладени ли са противоречията, ще има ли реформа на формацията и как ще се яви тя на вота на 27 октомври? По всички тези въпроси мой гост е Елисавета Белобрадова от Да България, която е депутат от Продължаваме промяната Демократична България. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Госпожо Белобрадова, какво казвате на избирателите си с това решение от снощи на ръководството на Да България? Какво ще получат вашите избиратели? Още от същото или нещо различно? Нашия разговор с избирателите ни започна още след изборите на 9 юни, когато изгубихме 300 000 гласа и в резултат на това нашия лидер Христо Иванов си подаде оставката. Защото ние вярваме, че при такъв резултат трябва да се поеме отговорност и ние поехме нашия лидер, пое отговорността за това. Тоест в момент ние започнахме разговора с нашите избиратели. Започнахме разговора за това какво трябва да направим, за да можем да осмислим присъствието на коалицията в политическия живот и не само да го осмисли, а и да върнем голяма част от избирателите си като минимум усилия. Освен подаването на оставката на лидера, която е акт, който във всяка демократична държава се предприема от лидерите при подобна загуба, ние поетапно предложихме, както винаги сме предлагали от Да България, решение на кризата с управлението, посредством формула за управление, която предложихме даже и на колегите в рамките на това Народно събрание. И вие видяхте, че ние отидохме на всички срещи, водихме всички срещи с цел да бъдем разбрани, че единственото, което целим, е по-добро и по-демократично развитие на държавата и най-сетне разбиването на корупционния модел Пеевски, и вече следващите имена може да продължат нататък. Пеевски Доган, Пеевски Борисов. Другото, което предложихме... Какво ще се случи в самата коалиция? Да. Нещо ще се промени? Следващото, което предложихме, бяха коалиционни споразумения, съответно към колегите от ДСБ и Продължаваме промяната, които изискаха сериозни реформи в функционирането на коалицията. И накрая предложихме и листите ни да бъдат изградени въз основа на мерокритичен критерий. Какво означава това? На качествата на всеки един човек, който е доказал, да било то въз основа на гласовете, които е получил в дадения проект, въз основа на законопроектите, в които участва, въз основа на работата, която е свършил в Народното събрание, въз основа на всяко едно нещо, което този човек е направил, тази личност, за да може да заслужи доверието на българските избиратели. Тези наши предложения бяха отхвърлени. Защо оставате с тези коалиционни партньори? Защото, първо, нашите проблеми изобщо не са в фокуса на българските избиратели. Това не означава, че те не съществуват. В никакъв случай. Това означава обаче, че когато ние имаме вътрешно политически проблеми, които са в рамките на коалицията, или разминавания в много посоки, било то идеологически или по отношение на това как трябва да функционира коалицията, имаме българския народ, който има много-много по-големи проблеми. И в края на краищата, отвъд по-високи резултат, отвъд всички други неща, нашата цел е запазването на демократичния строй на страната. Нашата цел е България да се оттърси от модела Пеевски и България да заработи и да зафункционира като една истински некорумпирана държава. Защото вие виждате в момента Централната избирателна комисия, всички са в плен, всички институции са в плен на един вече отявлен бой между мафиоти, който продължава пред очите на абсолютно всички. И това действа изключително деморализиращо не само на гражданите, то действа деморализиращо за всички институции. Та в този смисъл, ние не можем да си позволим различията ни, колкото и те да са съществени за самите нас, да бъдат по-важни от дневния ред на обществото. Дневния ред на обществото е над всичко. И това няма никакъв спор по този въпрос. Целите, които вие си поставяте за държавата, да се запази демократичния ред, да просперира и така нататък, минават и през хората, които ще ги направят. И от тази гледна точка е важно
кой ще влезе в листите и как ще бъдат подредени тези листи, защото на последните избори знакови лица от Демократична България останаха извън Народното събрание заради начина, по който бяха подредени листите. Самата вие в листата за Европейски парламент бяхте на 17-то място. Сега как ще се редят листите? Има ли опасност и вие, ако щете, дори макар и големия преференциален вод, който събирате, да останете извън парламента, ако реденето на листите продължи както до сега? Вижте, както оформен въпрос, изглежда, че става въпрос за места за Демократична България, места за Да България, места за Продължаваме промяната. Не става въпрос за това. Тук става въпрос, че ние се опитахме да наложим обективни критерии за редене на листите за всички колеги. За всички колеги. Взимаме колегите, всеки се вижда какво е постигнал като разпознаваемост, като преференции, като работа в Народното събрание и въз основа на качествата на човека, защото вижте, ние разчитаме на хората. Ние като хора, избирателите като хора и няма как да се опрем на опортунистични или други конвенционални разбирания за това, що е той на политическа партия. Ние слагаме човешкия фактор на първо място, като постижение, като отдаденост в работата, като всичко. Вие го слагате, но партньорите ви не. Как ще редите листите сега? Не става въпрос за квоти на този или онзи. Тук става въпрос за това да извадиме една по-качествена листа в рамките на коалицията. Как ще сега? Ще коалиционните партньори поискаха от нас да остане същата решетка, така че ние, вижте, ние от Да България сме свикнали да се борим за местата си. Съответно, всеки път, както винаги, ще влезнем и ще, с преференции ще се работи. Вижте, за нас преференциалния вот е абсолютно безпрекословно начина, по който ние общуваме с избирателите. Преференциалният вот е по начина, по който аз мога да изляза пред хората, които са гласували за мен, и да кажа: здравейте, вие ми дадохте своето доверие, аз отчитам моята работа към вас и проверявайки в следващия избор дали това доверие аз отново мога да го заслужа и отново мога да го заслужа. До тук това ще бъдат мои 6-ти избори, 5 пъти подред, благодаря на избирателите, че ме посочиха като човек, който заслужава доверие. И това е някакво самочувствие за самия политик, за да може той да отстоява собствените си разбирания, за да може да отстоява разбирането на избирателите, за да може с чиста съвест да отстоява морала в политиката, да отстоява всичко, за което е пратен там. Днес Кирил Петков каза, че имате план за излизане от политическата криза. Какъв е този план и включва ли той редовно правителство? С кого? Ами ние още преди повече от месец изпратихме на нашите коалиционни партньори формула за управление. По нея имаме сравнително съглашение от страна на Продължаваме промяната и Демократия силна България. Какво за нас основно е да се обединим около определени приоритети. Какви? Най-вече борбата с корупцията. За нас това е основен репер, за който не можем да забравим и който не можем да изоставим, защото всички български граждани не просто виждат, те посочват в проучванията това като най-голям проблем, но дори да не го правиха, то е най-големия проблем. Продължава съдебната реформа и изобщо закона за съдебната власт да бъде за нас огромен приоритет, защото вие виждате какво се случва в момента. Председателя на Народното събрание бави закон за съдебната власт, който ние искаме да има забрана на сегашния Висш съдебен съвет, на който му изтекал мандата, да може да избира главен прокурор, да избира председател на Върховния административен съд. Между другото, преди минути стана ясно, че процедурата започва да се обсъжда на 9 септември за избор на главен прокурор във Висшия съдебен съвет. Да, и това е много показателно, разбирате ли, защото когато става въпрос, всички журналисти винаги питат с кого ще правите коалиции. Това е важният въпрос, защото иначе няма управление, иначе няма мнозинство. Да, аз ви разбирам, обаче не може да има корумпирано пеевски абсолютно безпринципно мнозинство, за да има мнозинство. Така, ние обаче Певски тук ви подкрепяше за съдебната реформа, за промените в Конституцията. Вижте, грешка ли беше това сътрудничество с него, според вас? Вижте,
Нашата конституционна реформа беше предложена на всички 240 народни представители. На всички. Част от тях категорично отказаха въобще да участват в този, в този процес. Господин Пеевски по една или друга причина реши, че това ще бъде неговия излъз на, на светло, за да може да се, да се изпере по някакъв начин. И съответно той, ние получихме подкрепа, с която той се надяваше, че е спечелил някакви съюзници. В момента, в който мина конституционната реформа, аз искам да припомня на вашите зрители, че един месец по-късно, след като се видя, че всъщност до там спира тази така наречена подкрепа, няма, това изобщо не е думата, това участие за пред хората, ние поискахме смяна на, на председателите, на регулаторите, поискахме основни закони, законопроекти да минат. Когато видяхме, че абсолютно нищо не се придвижва. Абсолютно нищо не се придвижва. Още средата на февруари казахме, че така не можем да, продължаваме. И предложихме меморандума, който изключва ексклюзивитета на Пеевски в така нареченото в неговото, неговата работа с ГЕРБ. И всъщност нашето искане да ГЕРБ да се откъснат от Пеевски, провали ротацията. Защото за нас това беше условие, което ние не можехме да, да прескочим. Не можехме да загърбим. Защото иначе ще се получи следното. ГЕРБ ни предлагаха да продължиме със същото правителство, по същия начин. И ние всъщност, ако сме искали да продължиме с Пеевски, ако сме си искали да продължиме по този начин, по който беше, ние имахме правителство, имахме министър-председател, имахме всичко. И даже в един момент Бойко Борисов каза, моля се, запазете си министър-председател. Не, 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 не е в това въпроса. Въпросът е, че докато се правят правилните неща, ние правим неща. Когато не се правят правилните неща, просто това обаче трябва да се каже и да, поехме огромна щета. Защото хората започнаха отново да приемат, че има съвсем редовно правителство, започнаха да се обнадеждават, че може би излизаме от политическата криза. Но ние не можем да ставаме параван за отношенията между Бойко Борисов и Делян Пеевски. Тогава зачерпвате ли сътрудничество с ГЕРБ в следващото правителство? Вижте, от ГЕРБ зависи. От ГЕРБ зависи. Дали те ще спрат да бъдат зависими от Делян Пеевски и ще се превърнат в демократичната дясноцентристка партия, за която имат претенцията да бъдат. И тогава ще ви ще продължат някой да бъдат зависими от Делян Пеевски. Това много просто във всеки един момент. Давам ви пример. Давам ви пример. Нека сега влезе закона за съдебната власт, който трябва много отдавна да е в зала. Защо не влиза закона за сигналоподателите, който е проблем за усвояване на парите по плана за възстановяване и устойчив? Питаме ги постоянно и никога не получаваме отговор. Не влиза закона за личния фалит. Колегите от ГЕРБ директно обаче спират парите по плана за възстановяване и устойчивост, само и само да не се приеме законодателството, което не е, не е удобно на господин Делян Пеевски. Сега няма как да го отречем това. Някой ще ви попита обаче, защо първата политическа сила да подкрепя приоритетите, програмата, целите на втората, на третата, ако това сте вие, не се знае на кое място ще бъдете. Защото те са неопровержими, те са единствените правилни, неопровержими, обективно невъзможни да бъдат, да бъдат пренебрегнати приоритети. Тук не става въпрос, че това са нашите приоритети. Това не е нашето дете, което е най-хубавото дете от всички останали деца в детската градина. Тези приоритети са абсолютната цел на цялото българско общество. Да се изчисти от корупцията, да заработят самостоятелно съдебната власт, изпълнителната, законодателната власт, да укрепим парламентарната демокрация в България. Никой не може да ми докаже, че това са приоритети на Продължаваме промяната, демократична България, на Да България, на Христо Иванов или не. Не, това са приоритетите. С ДПС на Ахмед Доган бихте ли могли да работите? Значи, самия факт, че ние наричаме политически сили и след това следва нечие име и то на жив човек, нали, да подчертаеме абсурдно. Нали си давате сметка, защото ние не можем да пренебрегнем факта, че Делян Пеевски не се е родил от вълните, от морската пяна. Той беше отгледан и беше представен на българското общество и беше прокарван дълги години от определени лица и
предводител на тези лица беше господин Ахмед Доган. В един момент, след като всъщност настъпи криза в рая, край Росенец, и се започнахме да се обсаждаме и да се държиме по начин, по който никога никой не е вярвал, че парламентарно представени политически сили могат да се държат по толкова долнопробен начин, ние ставаме свидетели на един абсолютен разпад и развал и разяждане на една група от хора, което не искам да в никакъв случай да асоциирам избирателите на Движението за права и свободи, а говорим за една определена върхушка, която в един момент всички тези отношения започнаха да се разяжат, цялата конструкция и парламентарна демокрация заедно с тях. Ще можете ли все пак да работите с тях, или всичко, което казахте до момента, означава твърдо не? Това, което казвам, и пак ще се върна на това, което казах. Ние имаме принципи. И ако на някой не му харесват, имаме същите принципи. Благодаря ви за разговора. Елисавета Белобрадова от Продължаваме промяната, Демократична България беше мой гост. We'll be right back.